Тази вечер в Музикална академия не пропускайте как една номинация може да променя. Това не съм аз. Тази вечер един коментар ще предизвика неочаквана реакция. Винаги си като за последно. Не ме познаваш, аз не съм свръхамбициозна. Просто ме бъркаш някой друг. Музикална академия започва сега. Майко Мила. Здравейте, аз съм Део, а вие гледате Дели епизода на Музикална академия. Предаването, което прави първи работен ден по-приятен, защото на звездите им е даже по-гадно. Още утре една от тях ще се прости с приятелите в кампуса и с шанса за 100 000 лева. Злата беда може да се случи на Мария, която в петък бе номинирана от журито, а хитмейкъра Криско пък получи най-малко зрителски гласове. Габровеца показа при същата за земляците си хитрост и избра за опонент твърдия фаворит за титлата Поли Генова. Драмата на концерта утре ще е пълна и до край, за разлика от бързото футболно падение на Левски във вечното дерби. Академията също го гледа. Вижте кой е най-големия фен и кой не скача и не пее. Футболният сблъсък между отборите на Левски и ЦСКА е непреходен за много поколения българи. Това се видя и в общежитието на Музикална академия. Странното в случая бе, че двубоят предизвика бурни емоции само у номинираната Поли Генова. Кой ще отиде? Ще се карка съм аз. Аз никой не съм. Нашата любов е вечна винаги. ЦСКА, така ли ЦСКА? Ти е ЦСКА и Левски? Да. Кой? Аз съм Лескар голям. А, Левски, тя ЦСКА. Аз съм Лескар. Аз никой не съм. Ти кой си Криско? Левски. Ви Лескари? Абсолютно. Тя ЦСКА, аз никой не съм. Ничо е Левскар. Той е Левскар, ааа. ЦСКА! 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 Не става, не става. Ей, какво пъти. То все пак трябва да си малко умен в този футбол. А? Трябва да си малко умен в футбола. Не, малко, много трябва да си умен. Много трябва да си умен, да не? Стратегии. Като нашите... Те ритът, те не знаят къде отиват топката. Не винаги, но сега в случая... Подай, подай, подай печага! Аре! Аре, глава! Аре! Аре, подай! Аре! Много ги пуснаха, брат! 30-та минута! Чакай, кой го
Вие те обичат! Кой той е, бе? Апостол Попов! Два гола за пет! Браво, бе! Знаеш ли? Гледай го, гледай го, тако! Гледай! Момчето, съберете си там, бе! Лево си не го си там! Гледай! Играят, Левски и ЦСКА. О, и какво? Ами 3-0 за ЦСКА в първото полувреме. Съкрушиха ни за 0 време. Ти от Левски ли? Аз съм левскар в червата. Yes. Уж, и аз? Ами чак толкова от дете са. Много. За мен е това са играчи с менталитет не за Левски. Левски е висока класа. Това. Беше. Значи, беше. Името винаги си остава. Значи тези, които го правят, се калпават история. Его, имало скандал. Всички скандали се отразяват на играчи, на ръководство. Как да стане? И какво второто полувреме? Сега ще сега започва. Но голяма работа, бе. Голяма, верно голяма. То паметен матч ще бъде. Това се спадна в левскарите. Да. Се правят, че се пътвали. Ай, мъчето! Ей, нема стряскай! Ма ще те ударя с тебе за бутилката. Тук няма да поудяваме. Такива резки движения няма да правиш и да ми кажеш. Ами това е матч, бе. Аз се отпускам, бе. Убиха ни този път. ЦСКА-то не? ЦСКА-то. Колко вкараха? Три ли? Те още играят, бе. Ти не чуваш ли? Чувам, но не знам какво е резултата. 3-0. А ти кога заспа? През цялото време само събуждах полика в крещеше. Само, кога се събуждах. И разбирах, че ЦСКА са вкарали. Айде, победата, победата! Бихме 3-0! Явно Поли повярва в победата и реши, че няма нужда да си пази гласа за елиминациите. Въодушевена дори измисли нови песни за агитката. Като цяло нейното поведение се промени след номинацията, но за това след рекламите. Вие не крещете на телевизора, цифровизацията свърши и момчето няма да ви чуе. След рекламите в Музикална академия. Как една номинация може да променя? Това не съм аз. Работа при тебе е на всяка цена, Амела. И малко там се преекспонираха нещата при тебе. Той е пиедестал, който го гониш. Винаги си като за последно. Не ме познаваш, аз не съм свръхамбициозна. Просто ме бъркаш някой друг. Те ли ме накара да се замисля? Му бърка, че не, че на всяка цена се бори, който не е така. Майко, мила.